Аз съм тука. Не знам. Ви. 13 среща, да не? 13. Това сега ли го пусна? Не съм го пипал изо. Имаме камчъм за Сисин, нали? Да. Right now I can't because it's a big tournament and I'm not able to. And what about you? Are you a referee? Are you a referee? No, I'm not. This is the second time I've been to Taekwondo. I'm not about it. Nothing about Taekwondo? Си едно минус 3, 18. Гално 18 точки. 3 по 4, 12 и 4, 18. Обаче не. Ние добавихме една точка за син, добавихме и не си сигурен дали за червен добавихме. Не, само за син една точка сме добавили. Значи син си има 3. Червен има 18. С трите ганджана. Приключва среща с 20 точка в разлика. Края на втория момент, не е така? Края на предпоследния. Или по време на последния. Защото приключихме една среща, която беше втори раунд. Не е била втори раунд. Почти убеден съм, че беше втори раунд. Има камчем за червен ли? Да. Още половин час и пак сме почивка. Обедна или просто почивка? Не знам. Колко е часа? 12. А, не, още час и половина. Пат, тъп това. А, не, точно така. То часовник е назад. Последно. Половин час.
3 и 3.6 и 3.9 и 3.12 13 15 Да, да, чакай, чакай. 18 плюс 33.